Здравейте на всички! Вижте къде се намирам. В нов хотел. И тъй като аз тук се явих по-рано, отколкото трябваше да се явя, очевидно, все още моята стаята не е готова, моята стая. И аз отивам на басейн. Жената ми каза къде да взема хавлия. Какво съм разбрала и аз не знам. Не знам къде точно ще живея аз. Май на втори етаж. Ще разберем по-късничко, но за сега аз ще търся хавлийка, но не знам къде да я взема тая хавлийка. Полежах си на шезлонците, попих кокос, поиграх и сега е време да проверя дали моята стая вече е готова. Но аз първо искам да видя в коя сграда ще живее, май в тази 12-та, да столкна малко. Значи стаите гледат на другата страна. Там има басейн. Първо трябва да отида на рецепция, разбрах къде ще живея. Дали съм казала вече в това видео, че съм сама? Май не съм. Та да, аз съм сама. В Тайланд. Изцяло сама. Но, разбира се, не е било така винаги. От днеска съм сама и ще съм така още 6 дни. И след това ще дойде моята майка. Да, защото аз и направих подарък, като я поканих тука при мен. По принцип аз трябваше вече да съм на път към София, но смених билет и ето, все още съм тук. Вече съм в стаичката си. По принцип аз очаквах да е по-естетична стаичка, защото на снимките изглеждаше различно, но явно не е това, което е на снимките. Горе-долу е окей, но да ви кажа честно, този хотел е по-скъп от предишния, но тук има ванна. Предвид, че е мръсна. Да, но както и да е, има и душ, има и ванна. Ще видя дали все пак да не ги попитам. Да ме преместят в някаква по-свежа стая. А, сложиха ми и плочетата. Имам си гледка към басейна. Ето. Гледка към басейна. Ще видим дали може да стане нещо. Нямах успех с смяната на стая. Първата причина е, защото на Booking, там откъдето съм запазила стаята, снимките не отговарят на стаята. Реално тези снимки, които са качени там, те са на други стаи. Нали? Тоест, предполага се, че нали, трябва да отговарят, но не. Отидох на рецепция, една рускиня. Сега разбирам защо каза, че рускини са гадни. Наистина беше много гадна. И тя каза, че съжаляваме, нещо може да направим перонс, ако искате нещо да ви оправят, обадете се на кампания, от която сте запазили тази стая. Да. И да, аз наистина се обадях на кампанията, но и те нямаше как да ме съдействат, защото това беше някакъв друг сайт, който предлага стаите през Booking. Пък с тях въобще не знам как може да се свържеш, защото аз нямам абсолютно никакви данни. Така че ще си остана явно в тая стая. Аз си направих масажче. Ето тук. Срещу 200 тайландски бата. Това е 10 лева. Половин час тайски масаж. По принцип, аз исках да отида до едно друго място, където по принцип винаги сме ходили, но там нямаше свободни масажистки. И аз исках да си направя такъв антицелитен масаж. Body Slimming масаж. Но там нямаше свободни момичета. И аз просто отидах на друго място, където беше свободно и легнах. Сега е 6 без 15 и аз се потеглям майкам стаята. Имам си папая, която си купех за 2,50. Буквално за 2,50. Половината си хапнах и честно да ви кажа, въобще не искам да ям все още. Така че като огладнея, сигурно ще изляза някъде да хапна, ама тук, в периферията, защото вече съм без мотор. Между другото, най-тъпото, че аз не успях
да заснема кадри как карам мотор, защото беше много забавно. Щях да ги сложа във влог, но не го направих. И явно няма и да направя. За жалост. Добро утро! Включвам се да споделя как мина първата нощ. Добре мина, поспах си, окей беше. И сега трябва да отида на тренировката, обаче виждам 4 мъже в фитнеса, което никога не се е случвало в другия хотел. Добре, ще видим дали има място за мен, защото на мен ми трябва реална постелка и да си правя моите работи. Между другото, утре има йога. И аз мисля да отида на йога. Ето, вече съм тук. Готова съм с моите сутрешни практики. Само една ни направих с топката, но това може по всяко време после да се направи. Отивам да видя каква закуска ме очаква днес. Всички шезлонци са вече се заели. Хавлейки. Но мен ме влече басейн поне днес. Така че после ще пробвам късмета някъде там, където бях вчера. Ще видим. Чинийката с храната, която трябва да се изяде, и чинийка с вкуснотийки. Аз не вярвам толкова много храна да се побере в мен, ама си взех. Да ви се похваля. Това още не е пипнато. Това също. Но част от това нещо беше в салатата. И малко масло с този черен хляб. Също си хапнах. Браво на мен! Снощи се чувствах толкова тъжно, че даже не извадих одеялото, а набрал легнах така да спя, имам предвид под него, да. И през цялото време не можах да си го дръпна хубаво до ушите. И после сутринта, като се събудих, видях, че всъщност ето тук, през цялото време имах зарядно до себе си, защото зареждах през лаптопа, защото тук няма точно до леглото, нали, зарядно, което по принцип е хубаво. Но аз, нали, когато изключвам вече лампите, искам поне 5-10 минути още да си почувъркам в телефона, което не е окей по принцип, но както и да е. С нощи, между другото, успях според мен да заспя до 12 часа, което е просто топ. Ако успявам тук да си лягам по-раничко, ще е страхотно, но вчера наистина ме беше много гадно, предвид тази цялата ситуация с стаята. Между другото, аз сега отново ходих до рецепция да ги питам какво може да се направи. И по принцип аз съм проверила дори в Booking и навсякъде. Те нямат свободни стаи в момента такава, каквато аз искам. И просто нямам какво и да направят. Тази рускиня с нощната със сигурност ми направила и така просто напук, нали? Тя даже и да е имала стаята вчера, нямаше как да ми я даде, просто защото очевидно но не ме хареса. Но днес аз ходих при тайландката и тя ми каза, че първата възможност да се преместя е след 2 дни. Т.е. аз ще трябва да изкарам 3 нощувки тук и след това мога да преместя плюс още 3 нощувки на друго място, като апгрейд. Тя не ми е казала колко ще ми струва, но честно да ви кажа, се ми тая, просто искам наистина да се чувствам добре. И аз като не се чувствам добре, то не ми върви нищо, нито работа, нали? То е очевидно. И ще видим дали ще се оправи ситуацията. За сега приемам нещата такива каквито са. Вече започнах така да се смирявам с стаята. Тя не е лоша, нали? То няма нищо лошо в тази стая. Просто моите очаквания бяха различни. Защото когато съм запазвала, картинката беше на новата стая. И аз им го показах и те ми казаха, нали, съжаляваме, но това не е нашата грешка, а грешка, нали, на сайта, от който си запазвала. И знаете ли, най-тъпото е, че аз първо дойдох тука, тъй като аз живях тука, ви видяхте на 200 метра. Аз дойдох тука, защото аз исках да запазя и да видя стаята. Но те ми казаха, ето ти визитката, общувай си с, нали, reservations. Аз писах на reservations и те ми дадоха цена, която беше по-висока от Booking, което не е логично, защото Booking има и комисионна. И аз им казах, ами извинявайте, но просто няма смисъл. И разликата в цената беше 400 лева. Нали, то сега, колкото и да изкарвам, малко е тъпо просто така да даваш, нали, 400 лева, при положение, че получаваш едно и също.
И аз съм сигурна, че те говореха за същата стая, защото вече разбирам от названията на тези стаи. Те ми бяха предложили същата тази Deluxe Pool View. И в Booking също съм запазила Deluxe Pool View. Ако знаех, че на мен ми се иска да се запазя Superior, от самото начало щях да питам за Superior. Но както и да е, аз им казах, че цената, която те ми дават, е всъщност по-висока от тази, която аз виждам в Booking. И те казаха ми, сори, ние нали сме, си гледаме нашия уебсайт, така че ако искаш, нали, мол, отиди и си запази през Booking. И след 5 минути точно, след като съм запазила, получавам от тях имейл нов и те ми викат ми, всъщност ние може да ти предложим същата цена. Нали, ела в хотел, направо тук ще платиш. И аз викам, съжалявам, но аз вече съм платила и моята резервация е non-refundable. И аз не мога да си възстановя парите и да дойда тук да платя. И те викат, ми съжаляваме, и аз викам, аз съжалявам, когато аз очаквам моята майка да дойде. И все още не съм решила къде ще живеем с нея първата седмица. Запазила съм си два хотела за втората седмица, но все още не съм запазила за първата седмица. И да ви кажа честно, точно по тази причина дойдох тук, за да видя дали на мен ще ми хареса, за да дойде тя после тук. Съответно, аз ще си изкарам тук почти две седмици. Една седмица сама, една седмица с нея. Но с тази стая много ми развалиха впечатлението. Закуската е окей. А плажа също е окей, нали, предвид факта, че сме на първа линия. Тук конкретно в тази арея много рядко можеш да намериш хотел на първа линия. И то... Пак не си спомня дали съм ви показала, шезлонзите пак не могат да си стоят съвсем на плажа. И лошото е обаче, което току-що разбрах, че те нямат шатъл до центъра на града. И съответно ние да отим с мама примерно тук на 10 минути на всичките там ресторанти, вечери, глупости, трябва да си хващаме такси, което обезсмисля всичко. Нали? Защото идеята ми е по-скоро да обикаляме на различни места, да ходим. Аз, както ви казах, съм започнала да карам байк, но това не означава, че аз ще кача мама отзад, нали, защото с нея 100% ще паднем и двете. Айде, нали, аз съм, поне за себе си сама да се отговарям, но с нея въобще няма как да стане. Както и да е, ще видим какво ще направя. То няма много избор. По принцип, предишния хотел не е най-добрата опция с мама. Там, като бяхме с мотор, беше уникално, беше топ. Просто толкова ми хареса, защото бяхме с мотор. И нали ти си слизаш на паркинга, качваш се на мотора, след 5 минути си където си искаш. Обаче с мама ситуация ще е по-различна. И аз да ви кажа честно, когато първоначално, още когато говорихме за декември месец да ходим заедно, аз си казах, че всъщност може би не е най-добрата идея тя да идва тук, защото тук сложно е точно в това отношение с придвижване. Но след като реших да остана и след като все пак реших, нали, тя да дойде и направих този подарък, сега отново започвам да мисля за този дискомфорт, който евентуално може да имаме, просто защото с нея много трудно можем да се движим. За колата въобще не искам да мисля, защото много трафик. Нали, когато бяхме с мотор, го видях това нещо с трафика и въобще не е удобно, не е удачно. Аз не искам да губя по 30 минути до кафето и после обратно, нали, насам. Въобще не е опция, така че трябва да мисля. Тук наоколо имаше един хотел, в който те имат постоянно шатли и до бич, и до центъра. И може би там ще отидем, но честно да ви кажа, в Booking сега не виждам да има свободни места. Сякаш всичко е запазено.